Да, не сме вкарвали отдавна. Радвам се, че така показахме добра игра, зарадвахме хората и сме щастливи. Ще се порадваме тази вечер и от утре вече почваме да мислим за следващия матч. Божинов каза за настроението, за усмивките. Това ли беше най-голямата разлика, която да помогне за тези победи? Имат Ботев сега днес? Ми да, може да се каже, има настроение и на тренировките, и в мачовете виждате, че и нещата ни се получават, така че радваме се, работиме добре през седмицата. Господин Тодоров ни каза, че сме работили много добре и днес само трябва да покажеме. Радвам се, че го показахме и вървим напред. Говориш отборно, но в лично качество още два гола на твоята сметка и голмайсторския приз сякаш се доближава. Колко желана е тази награда от теб? Ами, престиж е. Разбира се, че е желана наградата. Остават малко кръгове, да се надявам да вкарам още. Благодаря на моите съотборници. Днес са Станислав Инов, страхотен пас, Паулиньо след това. Така че аз съм благодаря на моите съотборници. Те ми подават, аз просто завършвам атаките, щастлив съм, помагат ми и това е най-важно. Играте ли е Левски за второто място и не ви ли е яд, като гледате какво правят ЦСКА и Лудогорец? Точките, които губят Челевски, ако беше взел още някой друг матч срещу Ботевраца септември, сега можеш и други да са амбициите. Да, яд ние този сезон, ако трябва да сме честни, доста глупости направихме. Съжалявам, не заслужават клуба Левски, феновете не заслужават такова класиране, но пък има още три матча, така че не трябва да се отказваме. Аз казах преди, ние сме Левски, така че във всеки един двубой сме фаворит, така че излизаме и дано печелим повече.